Санирането на детски ясли Радости Звездици в Шумен ще бъде завършено до 5 октомври, увериха от фирмата изпълнител Енергоремонт Строй. Днес комисия от Министерството на икономиката и енергетиката, представители на фонд Козлодуй, на фирмата изпълнител и на супервайзора направи проверка на хода на строителните работи. Заедно с кмета Красимир Костов и експерти от отдел Европейски фондове и програми в общината, представителите на възложителя направиха оглед на двата обекта. Констатирани бяха редица нередности, които строителят пое ангажимент да отстрани. Засилваме присъствието на строителни работници и до 5 октомври ще приключиме дейностите в детските градини. Бяхме много притеснени за двете ясли в Шумен, но нещата вече вървят по-добре, заяви представителят на Министерството на икономиката Мария Райчева. Има подобрение в качеството на изпълнението на нещата. Естествено, не са в тези срокове и в тази бързина, в която ние очакваме, но изпълнителя е поел ангажимент на 5 октомври да бъдат освободени вътрешните площи. Тоест деца ще може да има от 7 октомври, не септември, извинявам се, от 7 октомври. Тоест ще бъдат свършени изолации, фасади, вътрешни, дограминали вътре, каквото има. Най-много да останат по монтиране на едната детска градина на слънчевите панели. Райчева обясни, че при спазване на сроковете, изпълнителят може да бъде санкциониран. Най-добре обаче е да има ежедневен контрол, за да бъде завършено всичко в срок, каза още тя. Кметът Красимир Костов беше категоричен, че има немалко проблеми, но нагласата на фирмата изпълнител е да приключи в срок. Хубаво е, че на място, в детайли, успяхме да видим проблемите, които съществуват, а има немалко проблеми. И нагласата на фирмата изпълнител за финално приключване на строителните усилия. За сега отговор е за 5 октомври и аз много държа това да се спази. Има много странични детайли, заменителни таблици, но хубаво е, че в този широк формат посетихме обектите и видяхме на място какво и как се изпълнява. Припомняме, че проектът на стойност над 500 000 лева се реализира от Министерството на икономиката. Община Шумен е бенефициент, а не възложител по проекта, поради което лостовите и за контрол са силно ограничени. Санирането на ясла Тракийче ще остане за следващата пролет. Новости в аграрната наука за ефективно земеделие е темата на научната конференция с международно участие, която започва от утре в Земеделски институт в Шумен. В научния форум, който се провежда за четвърта поредна година, са включени 38 научни съобщения. Учените от Шуменския земеделски институт ще представят 11 доклада и 27 постера. Работата на конференцията ще премине в две секции – животновътство и растениевътство. Докладите, които са представени в областта на животновътството, са свързани с проблеми на развъждането, храненето и технологиите за отглеждане на различни селскостопански животни, като ние обхващаме почти цялата гама от подотрасли на селското стопанство, а именно говедовътство и биволовътство, свиневътство, овцевътство, имаме доклади и по зайцевътство. Може би пропускам някой от тях, но колегите ще ме допълнат след малко, те ще имат думата в тази насока да допълнат всички тези доклади, които вероятно пропускам. В областта на растениевътството изследванията са свързани главно с селекция и семепроизводство, с агротехниката. Доклади на конференцията ще представят и учени в областта на аграрните науки от българските университети и институти в Стара Загора, Пловдив, Карнобата, също така и от Литва, Полша и Португалия. За първи път Министерството на образованието и науката участва в финансирането на научния форум с 5000 лева. Първият доклад в областта на животновътството ще бъде методи за качествена оценка на системите за управление на отпадните суровини в животновъдни ферми и риска за околната среда. В секция растениевътство работата на форума ще започне с доклад на тема суша и климатични промени в Северна България, тенденции и въздействия върху агросистемата на царевицата. Самият доклад е, така аз имах възможност горе-долу да се запозная, нищо, че ние разработваме алтернативни култури като суданката,
но можем да използваме много така добре резултатите от този доклад за развитие на как сушата и климатичните промени в нашия регион влияят върху агросистемата пред Царевицата. Това може да бъде съотнесено съвсем резонно и към Суданката. А що се отнася до помощта към фермерите и земеделски производители, нас постоянно ни търсят през зимата, тъй като знаят, че и за Суданка предлагаме, как да кажа, най-евтините семена. Търсят ни хората и единствените сме, да, за захарното цвекло сме също единствените семепроизводители. Почистване на природен парк Шуменско плато ще бъде направен до края на туристическия сезон. В него ще се включат природолюбители и организации. Идеята е на шуменеца Красимир Атанасов, който е любител планинар, а инициативата се поема от областна управа. Днес там се проведе среща на представители на природния парк, БКС, Градски ученически парламент, Туристическо дружество, Мадърски конник, Български червен кръст и други. Красимир Атанасов представи списък с неотложните дейности, които трябва да се свършат. Доста неща по платото, те години наред си стоят по един и същи начин. Един от проблемите е прогресиращото замърсяване на Шуменското плато. И то си има причини не само възпитанието на хората, ами контейнерите, където са поставени по платото, една част от тях са без капаци, има бездомни кучета, които изхвърлят отпадъците, нали, навънка, вятъра ги разнася и също на голяма част от местата липсват такива контейнери. Значи всичко това е описано в тези листи, който се интересува, нали, може да ги види. Ще спомена само, че на заслон Детелина, който е най-известният, има на едно място контейнери, в останалите му части няма, те са далече една от друга и съответно хората хвърлят по там огнищата, вятъра ги разнася. Също мисля, че трябва да се реши да се направи вече ремонт на доста места от тези заслони, тъй като има доста изгнили пейки, маси. Виждам, че са почнали ремонт на някои огнища горе, което е хубаво, обаче старите разбитите огнища остават, те загрозяват. Значи, дори обаче тези, които са правили огнищата, са си оставили отпадъците там. Това са празни турби от цимент, които ги разнася вятъра. Нали, грозотие. Атанасов предлага почистване на нерегламентирани сметища на пътеките, чешмите и заслоните, смяна на част от контейнерите за отпадъци и изработване на табели. Присъстващите се обединиха около идеята да се включат в извършването на част от дейностите. За другите, които изискват и средства, директорът на природния парк Мирослав Илиев каза, че са заложени в европроект, който ще се реализира до края на 2014 година. Той включва ремонти на пътища, на горското училище, на 8-те туристически заслони, кътовете за отдик, обновяване на 90 комплекта маси и пейки, изграждане на информационен център, отваряне на пещера Бисерна, изграждане на специализиран велосипеден маршрут за планинско колоездене и други. Следващата работна среща за отчитане на изпълнението на поетите ангажименти беше насрочена за 16 октомври в областна управа, като на нея ще бъдат поканени и представители на общината, горско стопанство и областна дирекция на МВР Шумен. Сериен подплавач отива в затвора за 8 години. Димитър Иванов от село Риш беше осъден за 3 палежа, при един от които загинал човек. Шуменският окръжен съд гледа делото по съкратена процедура. В съдебната зала днес стана ясно, че само за 4 месеца Иванов, който е осъжден и за кражби, извършил 3 палежа на къщи в селото. На 4 декември 2011 година рецидивистът подпалил мазето в къщата на инвалида Митко Събев. Подсилил огъня с автомобилна гума и слама. Виждайки пламъците, прикованият на легло собственик успял да се изтъркули по стълбите и да излезе на двора, където обаче върху него падали горящи отломки от къщата. Съседи видели пожара и изтеглили мъжа на улицата. 2 месеца по-късно той починал заради осложнения след тежките изгаряния. Димитър обаче не спрял с палежите. На 19 срещу 20 март 2020
2012 година пламнала необитаема къща. Установено е, че подпалвачът хвърлил запалена цигара на дивана в една от стаите. Ден по-късно Димитър подпалил трети имот в селото. Понякога се образуват отделни дела срещу неизвестен извършител. Те умират прави, както се казва, тези дела след изтичане на давността. Според мен трябва да се работи, трябва да се анализират данните. И някои не вярваха, че това дело ще излезе, когато обединявах трите дела. Аз бях убеден, че е той. Затова изисках и другите две дела. Прокурор Димов посочи, че серийният подпалвач е част от група мъже в риш, които са безработни, употребяват системно алкохол и извършват различни престъпления. Част от тази група, когато е извън затвора, бил и ришкият изнасилвач Гюнай Хасанов. Той също е разпитван по делото, тъй като се оказал в една килия с подпалвача. Съжалявам и няма да се повтори, каза днес в залата с Димитър. Съдът обаче го прати в затвора за 8 години. Неделна занаятчийска работилница ще се проведе на 27, 28 и 29 септември в Шумен. Организатори на инициативата, която се провежда за първи път в града, са Регионалния исторически музей и Общинския детски комплекс с подкрепата на етнографски комплекс Етъра, откъдето ще гостуват майстори занаятчии, които ще представят следните занаяти: гранчарство, ножарство, майстор-мутавчия, шекерджийството, плетени с беленица. Като майсторът шекерджия ще присъства само на 28 септември, т.е. само в събота. Като майсторите, които ни гостуват от общинската, от местната задруга на майсторите, са тези, които ще представят витраж, дърворезба и също така плетенето на макраме. Младите шуменци ще имат възможност да се запознаят отблизо с занаятите и да участват в изработката на различни изделия. Събитието е в подкрепата на кандидатурата на Шумен за Европейска столица на културата през 2019 година. Шестото издание на Международното биенале по скулптура «Мадърски конник» ще се проведе от 30 септември до 5 октомври в Националния историко-археологически резерват Мадъра. Участие в културната проява ще вземат шестима скулптури, двама от Македония и по един от Шумен, Бургас, София и Варна. Темата отново ще бъде «Мадърския конник» и Мадъра като култов център. До сега в Международното биенале са участвали над 50 творци от страната и чужбина. Имаме повече от 50 работи направени. И по решение на общината Шумен преди година и половина, когато се оформяше пешеходната зона от Кристал надолу към площада, бяха поставени 12 работи, които мисля, че стоят добре и хората ги харесват. Работните материали за скулптурите са осигурени от Регионалния исторически музей в Шумен, като са доставени 15 каменни блока, каза още Асен Йорданов. Тази година събитието се провежда в подкрепа на кандидатурата на Шумен за Европейска столица на културата през 2019 година. Успешно приключи проектът «Взех живота си в свои ръце», насочен към професионално обучение на безработни. Той е на стойност 181 273 лева и беше осъществен с финансовата подкрепа на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Бенефициент по проекта е ЕТ «Бобус» Богданка Въчкова в партньорство с сдружение с нестопанска цел «Демократично сдружение Искам да знам», АОИКО АД, Трънчев ООД и ЕГИ Груп ООД. Проектът обхвана общо 52 безработни, които преминаха през обучителни курсове по професията продавач-консултант, професионално обучение и стажуване при работодател. «Бобус» изпълни един успешен европейски проект, който нещо хубаво допринесе за безработните в Шумен, тези хора, които временно са изпаднали в затруднение. Плюс това, необикновени безработни, ние издирвахме и крайно отчаяни, маргинализирани общности, които бяха включени в проекта. И смятам, че това, което можем да правим най-добре, да обучаваме хората, ние го направихме на 100%. Схемата се казва «Вземи живота си в свои ръце».
Проектът си го кръстихме «Взех живота си в свои ръце», а към днескашната дата казваме «Взел съм си живота в свои ръце». Проектът предвиждаше стипендия за всеки курсист в размер на 8 лева за всеки учебен ден, а по време на 3-месечния стаж беше осигурена минимална работна заплата. 14 от курсистите останаха на постоянна работа при съответния работодател. Проектът беше много успешен, а за съжаление голяма част от стажантите, така наречените стажанти, които постъпиха при нас, бяха действително много отчаяни. По една или друга причина, било от некоректни работодатели, било от трайна безработица, но при нас останаха 4 човека. Вече са на постоянни договори, много добре се справят. Юзен Мехмет е сред курсистите, които получиха постоянна работа. Мечтата ми беше, нали, да завърша успешно и да се реализирам, нали, да си получа дипломата и да си остана на работа. Проектът стартира на 1 май 2012 година и официално приключва на 30 септември 2013 година.